И тук имам една задача. Хайде, ти като най-примерен, да отвориш ето този комплект. Така. Като човек, който върти по 6 пъти мотора. Здравичек ми изглежда. Здравичек, нали? Той така е станал, да мисля, че е от друго. Първото нещо, което препоръчваме за смяна покрай обслужването на дюзите, е кабелният сноп. Нещо, което изключително много се неглижира, пропуска, изключително много хората не му обръщат внимание. За кабелния сноп имаме един инструмент, който развива тази капачка, която виждаме на снимката. Ето така изглежда инструмента, ще го пуснам през всички от вас. Да мине. Идеята му е, че капачката е на винт. Тук повечето хора ползват отверк и чуп за развиване. След това го стягат до някъде и то остава хвалък. Създава лоши контакти и спира да му се обаждат сигналите.